Слагаме начало на BG Trip номер 5. Предполагам, че Ванката вече го е сложил, тъй като каза, че ще купи закуски и ще ме чака след 10 минути пред вратите на склада, където всъщност аз държа буса си с всичката екипировка. Може би изглежда малко изморен, това е защото напоследък се натрупаха състезания след състезание, но пък не значи, че не се вълнувам какво предстои. Пета поредна година, пети пореден BG Trip. 3 или 4 язовира. Ще видим какво ще ни донесе следващата седмица по язовирите. Айде! Както историята помни 4 години назад, така и в тази година натрупахме багажа в буса, заредихме гориво и храна за няколко дни и поехме по безкрайните красиви пътища на България. С амбиция и желание да покажем още по-красивите ни водоеми. Водоеми, в които не винаги ще ловим голями риби. Нито пък винаги ще ловим много риби. Но единственото сигурно е, че абсолютно всеки път от първото ни приключение из Българията чак до последното ще се вълнуваме по един и същи начин. А къде ни отведе BG Trip номер 5 през 2025 година? Останете до края и ще разберете. Какво става? На пейка сме, Планината. след Добринище. А къде отиваме? Ти все още не знаеш. Това е началото на BG Trip номер 5. И аз нямам идея пак къде отиваме. Няма, защото не съм ти казал. Добре, искаш да разкажем. Чаках един десен мигаж да удариш на струма. Не удари. На Струма не ударихме, на другото не ударихме, на третото не ударихме, минаваме Банско, вика тук на Спалище сме. Може и на Спа. Ако искаш, може и на Рива да хвана. Вика по-добре на Рива. Айде шараме, а? Минахме Добринище, вика къде отиваме по дяволите. Викам, аз прия на тази пейка да ти разкажа. Ние сме в някакъв директно. Ами, ако трябва да бъдем точни, Сребърна вода е на 20 метра, има някаква римска баня на 900 метра. Ако трябва да бъда абсолютно честен, там шарани няма. Обаче отиваме на гости на банката в Гоце Делчев. Яко. А там какво има? В Гоце Делчев има... Тук има много трафика. В Гоце Делчев има едно малко частно имотче с едно малко частно езерце на него, което Ванката гради в последните няколко месеца и няколко пъти ме покани. Отлагам тази покана, за да отидем заедно. Яко. Яко инди. Не ще те заведа на някакво гадно място. Само Почвам да треперя. За да не треперим, ако искаш да закриваме и да ходим, отиваме между Рила и Родопите в Гоце Делчевската падина, низина, котловина, не знам как се казва, може би е така, да ме прощава госпожата по география, но ето, че и нашите филми стават леко образователни. Отиваме там да се изкараме готово следващите 2 дни. На BG Trip номер 5. Айде! Готови ли сме? Да, Дестинация 1. дестинация 1, BG Trip номер 5. И какво почваме? Зиго-риго, шляпи, тара. Почваме?
Сгушено между няколко хълма в подножието на планината, язовирчето ни посрещна с цялата си прелест и красота. В интерес на истината се оказа, че водоемчето, макар и малко, държи доста на брой прилични риби, за които местните ни разказваха и показваха снимки, а ние потривахме доволно ръце в очакване. Не след дълго обаче щяхме да разберем, че да стигнеш до така желаното кълване на тези риби от снимките, ще трябва да минеш през 7-те кръга на ада. А понякога дори това нямаше да бъде достатъчно. Аз вече ловя официално. Може да пръчки във водата? Имам 2 пръчки във водата. На другия бряг? На другия бряг. Добре. Време е да вържа 2 зига. Айде. Хоп. Айде. Давай. Да е далече от земята или другото да опънеш Добре. Вече имаме един. Сега ще изгубим още един. И да видим дали ще имаме пък късмет да хванем някоя риба. И каква не е тактиката? Там 2 в брега. И тук 2. Язик. Една ще сложим долу, за да може, ако случайно докато храним долу нещо тръгне. И така. Аз ще лова в по-дълбоката част, около 6 метра, ти си в по-плитката на изпличаването там нагоре към дърветата, където е да речем 2 метра, 2,5, към метър, метър и половина отива, защото рязко се качва. Да видим. Зигориго. Типси. Хяна. Да взема ли кепа за пеперуди? Съм щастлив. Так му се смеех на твоя и ме дигна. Виж колко красиво. Това е като мухарка. Това е носна мухарка. Добре, греби го и да приключваме този цирк. Едно на едно. Не искам да се състезавам в такова нещо. Искаш състезание колко амура ще хвана? Не искам. Не искам. Чакай бе, човек. Айде, стъга. Агресивни ти пажи. Дизър от мърсен. Искаш да изравниш резултата ли? Не бориш бая. По-едър амур. Кило 125. Ще го кепна. Скоростно прибиране в кепа. Крумчо и Ванката, които ходеха да поработят и на всеки 2 часа отскачаха да ни видят, бяха шокирани от факта, че малките амурчета ни унищожават и не дават шанс на по-класна риба да припари до стръвта. Наистина странна ситуация преди факта, че никой до сега не бе ловил такова количество от тези сладури. А дори напротив, само преди 2 вечери момчетата, които са ловили на същите тези 2 сектора, бяха хванали уникални риби. Тайно вярвахме, че през нощта ще се случи магията и ще успеем да излъжем някоя стара красавица.
Това е едно. New species. Добре. Работи. Вече имаме и кракода. Ама да знаеш, се казва на Carp Days. Ама, брат, Не Каракуда Days. брат, чакай малко. Не ми давай зор, ако обичаш. Аз не мога да работя под напрежение. Има време и за карпове. Добре, докато ловим амурчета, явно има и нещо по... Издебнани? Искаше On the drop back. Искаше да ни забалмоси там амурчетата, да може този палник да си хапне сладко, не наказано. Не бе. Еми така тръгваме. Ама беше шаран. И не беше лош. И беше първия за бекет рипа. Много тъжно. Аз. Амурче. Или кракода. Или малко шаранче. Или първото шаранче. И то дивач. Как разбра? Ето къде ми е монтажа бил. Ясно. Сега ми се изясниха много неща. Покажи. Ето вътре. Хубаво. Малко. Древенче. Искаш ли за напувката да ти го закачим? Пана една риба и почна да се отваря. Пана една риба и почна да се заяжда с тебе. Защото скачи големия. От месец рибар. Той има повече стаж от тебе, Васимка. То от повече време, па виж, по нищо не ти отстъпва. Добре. Ванка. Добър вечер. Почти вечер. Почти вечер. Да. И стартираме с първа риба пред камера, за която ще кажем нещо от Сарзегоран. Днеска се отплати с около 15 на риби, като имаме 14 амура, една каракуда и първо шаранче. Второ. Реално Първо ни на удариха зига. първо на зига, изкарахме едно на цървичок и аз един милуаби, както видяхте, пред кепа. Но решихме все пак да покажем и първа риба, различна от амур. И така, и след малко влизаме в вечерта, почвам да готвя вечеря за Васимката и се надяваме някой друг по-голям екземпляр. А ние къде сме, Васимка? Гоце Делчев. При Ванката. При Ванката. Така че, Ванка, чакаме твоите по-големи обитатели на язовира. Вечерта. Заредили сме за вечерта. Надяваме се сега като прехвърлиме да имаме с лука по някое време по тъмните часове да се включиме пак. И да кажа на Васимката, хванах див шаран. Айде, край нямат. Айде, че трябва да си прехвърля пръчката. Казвай му чао, целувай, избогувай се Културна и... работа. Да. Като амурите. Културна работа. Айде. Няма как да си изкривим душата, че макар и късно лято, когато всичко видимо е сухо и някак монотонно жълтеникаво, тук залезите бяха едни от най-красивите, на които сме се любовали. Седяхме и гледахме как горящото в оранжево небе угасва бавно, криейки слънцето зад планините, докато не пожелахме довиждане на деня и не посрещнахме вечерта в компанията на Ванката и съпругата му, които дойдоха да ни видят и да си поговорим за нещата от живота под звездите.
За съжаление, нощта не беше от най-продуктивните и не можахме да я запомним с нищо повече от тишина и спокойствие. Може би грешно, а може би не, след сутрешната доза борбени дребосъчета, единодушно взехме решение, че на обяд ще потеглим за следваща локация. Може би нямаше смисъл да седим още една вечер и да хванем още 20, а може би и доста повече дребосъчета, като можехме да пробваме късмета си на второ място. А може би пък не бяхме прави и вместо да преследваме късмета си на друго място, трябваше да останем и да настояваме. Кой знае, никога нямаше да разберем какво беше по-правилното решение, но в крайна сметка тръгнахме. Връщаме се наравно. Слезнахме от планината и отиваме към другата планина, Осоговската планина. Пак на спа. Ама ние верно ходихме на спа. Как бе, върви на лукс. Ние верно си ходихме да видим едно спа хотелче. Верно бяхме в топ хотел в Гърмен. Green Park хотел. Топа. Там обядвахме, беше яко. Беше яко. Даже използвах банята на ресторанта, почти си взех душ. Айде към следващата дестинация. Айде да видим какво правят шараните от коя планина? Осоговската майче, не знам. Трябва да видим. Минаваме през нея. Не, Конивската планина прескачаме. Не знам. Минаваме Конивската планина, после Осоговската планина. Дано госпожата ми по география да не е фен на канала. И да видим там дали има малки амури. Малки. Аз съм много кошмари от тези малки амури. Малки. Банята на ресторанта всъщност беше мивката на тоалетната там. Очевидно след това се изложихме изпознанията си по география, но стреса от малките амури явно ни се беше отразил до толкова, че вече не знаехме къде в географията точно се намираме и трябваше да си плискаме лицата със студена вода при първа възможност. Таваличево е езерце, на което моят близък приятел Питър ме кани от много години. Място, на което са се организирали много семейни и приятелски събирания, които поради една или друга причина аз се пропусках. Ето, че през 25-та година се разбрахме да риболовстваме там 2 вечери заедно, докато той си е вкъщи в Кюстендил, а ние снимаме там БГ обиколка номер 5. Но заради нашата промяна в плана и преждевременното ни тръгване от Гоце Делчев, Питър отново не успя да сподели риболова с нас на Таваличево. Затова пък единодушно се разбрахме, че това ще е за последен път и през 26-та година заедно ще направим дългоочаквания съвместен риболов там. До сега не съм посрещали толкова официално. Пак. Здравейте. Какво става? Здравейте. След скоростното разпъване на Таваличево, въпреки всичко, което имахме да правим, нямаше как да не се полюбуваме малко на планината отсреща и красивите пейзажи, които природата рисуваше. Селцето в подножието на планината, падналите дървета по брега на язовира,
лозята отсреща, звуците на селските животни. Идилия. Идилия, която много бързо премина в ветровита идилия. С малко палим барбекюто и патешко магре. С малко ще видите рецептата. Каракуда? Предполагам някакво амурче дребно пак. Точно докато си говорихме за тях. Отпушихме се. То с поп-ап. Ей, това е малкото братче на вчера това, което изкара. Дет не го снимахме, да. Дет не го снимахме. Много беше красиво. Той това изглежда доста яко. Добре, ама и тук ли ще ловим такива риби? Не знам, аз съм оператора, ти си организатора. Ти ще кажеш. Надявам се, че ще успеем да вкараме и малко по-едрички рибочета. Но пък е красив. Не можеш да отречеш. Я го направи сега да изглежда 10 кила. Едро. Гледай какво едро. Айде, приятел, да викнеш. Айде, приятел. И по-едрички. Стана ти студено ли? Така една идея по-малко ми духа. В ушите? Заболяте главата от вятъра. Поредния бръмбър. От дивите ще храни. Диваче. Малко ли успаче? Айде, пускай. Айде, приятел, чао. Ама, знаеш какво? Ония предния май не викна по-едрите. Май. Добре. Продължаваме с дребосъчетата. Я ще има шарни. Ще ви опеча всичките. Ти не надигай глава, ти първи ще отидеш.
така, отново с дребосъчета, постоянни скандали с наглите патки и борба с вятъра, си влязахме неусетно в първата вечер. Вечер, която още със старта си щеше да започне да ни радва с доста по-едри риби. Каква снимка имаш? Мерен Нищо няма да се клен. чува от вятъра според мен, ама имаме голям амур. Мерен клен. Мерен клен. Поклей на стероиди. Да го Снимка? пускам. Първа мерна риба. Почва БГ трип номер 5. Почва. Айде да ти направя една снимка. Айде! Айде. Втори мерен клен. Добре, шарани. Шарани. Един влезе сега в клони. И заради това сега ще се пробваме да го преборим по друг начин. Но виж го пък в този позор. Да, седи мирен, за разлика от моя, дето му фърля целя. Така. Добре, къде сме, Васимка, докато все още може би се чуваме? Езерото е Таваличево. До село Таваличево. Езерото е частно, на наш приятел е. И така, много духа. Ужасно много духа. Айде да го пускаме. Сега, лекичко, назад, и по гръб, добре. Чакай, ще ти помогна. Айде, бе. И тогава дойде и той. Знахме, че беше въпрос на време да си боцнем първия шаран с прилични размери. А още по-хубавото беше, че беше едва началото на нощта. Мерен шаран. Много шаранче. Браво, бе. Кепвам.
Чилко, И хващате ли риба? то ни е хубаво да те включиме в видеото. Ама то видеото е за шарани и шаранджи. И ти какво правиш в това видео? Аз хващам по-различен вид от по-различен. Айде, моля ти се, ти се хващаш, кога нас ни няма. То е документирано. Пак? Пак. Бях ти дали някой друг час да се наспиш. Аз сложих малко по-едри топчета. Видимо не помагат на мен микълве. О! Голещарниче. Диво голещарниче. Много диваци хванахме. Много диваци, много нещо. О, за малко беше. О, 2-0 за шарана. О, 3-0 за шарана. Айде, влизай вътре. Наиграли се, наскачали се, набягали се. Дай тази въдица на мен. Браконьерстваш ли, Ванка? О, ти си като храбрия шивач. С един удар. Има ли още? Не. Айде, прекаляваш. С един удар. 5 риби. 5 риби. Есента идва. Отива си лятото, идва есента. Какво време? Ех, че хубав готак малък, симпатяга. До година ще го нахрана с пелети да стане 15 кг. След 5. Е, такива 15 са Много як. много яки. Гледа как се нежил. Ага. Гледа как е златен. Красив много. Браво, Анка! Красива симка. Айде да ти кепнем твоята. Пием по едно кафе. Снимаме другия шаранец. И да палиме към дестинация номер 3. Айде! О, яко. Това е рибката, която излезе с нощи. С нощи не искахме да я снимаме в тъмното. Искахме да върнем бързо пръчките, да се върнем бързо по леглата. В крайна сметка ставахме още доста пъти за дребни риби. Аз не толкова, колкото Ванката. Аз станах още 2 пъти, за да си изкарам пръчките една по една. Но пък Ванката трамбова цяла вечер. Ловихме дребни шаранчета. Хванахме един-два по-голями амура. Хванахме това шаранче. И с това мисля, че завършихме успешно и втората локация, защото нашата цел не е да ловим най-големите риби на света, а просто е възможно най-бързо да хванем няколко риби и да продължим нататък. Продължаваме нататък след тази риба и отиваме на локация номер 3 Берсин. Да видим какво се случва с Берсин. Да видим какво се случва с кристалните води на Берсин и дали там пък няма да ни излезне късмет с някоя по-голяма риба. Благодарим на Дани за това, че ни даде възможност да ловим на неговото езеро.
Надявам се, че пак ще успеем да се върнем тук в по-топлите летни дни, когато под тия дървета ще е рай. Ще имаме възможност да се наслаждаваме на планината от среща и да слушаме звънците на козите някъде в далечината. Беше прекрасно. Благодарим, Дани, и продължаваме нататък. БГ Трип номер 5, локация номер 2. Айде, стига толкова. Отново избързахме, изпреваряйки плана. Събрахме багажа и потеглихме с ден по-рано за следващата локация. Но този път, освен с дребосъците, бяхме подсигурили локация номер 2 с няколко хубави амура, гарнирани с няколко хубави шарана, а без малко и с няколко патешки магрета. И сега къде отиваме в Симка? Минахме на втората дестинация. Бяхме в Гоце Делчев. Бяхме в село Таваличево до Кюстендил. И сега отиваме на Берсин. Движиме се много добре в програмата ни. Програмата ни всъщност включваше само тези 3 язовира. Но ако успеем на Берсин да направим риби тази вечер, в което, хайде да не казвам, че съм сигурен, но съм почти сигурен, ако успеем да направим няколко рибки на Берсин тази вечер, ще ни се освободят 2 вечери. И ако ни се освободят 2 вечери, ти обещах, че ще направим 4-та дестинация, нали така? Точно така. И някой ще каже, да, ама вие ловите дребни риби, вие ловите. Ще отидем да се опитаме да хванем и някоя по-едра риба. За да не кажат хората, че сме Ловкарчета. ловкари, фидеристи. Въпреки че и те заслужават страхотно уважение. И те май доста не си подиграват на багажа на шаранджиите. В интерес на истината, аз съм впечатлен от фидеристите. Фидеристите са много готини хора. Фидеристите ни помогнаха с много неща, с много съвети. Преди седмица бяхме на състезание, на което се открои това, когато имаш информация и когато имаш правилната информация, как хубаво може да ти послужи. За съжаление, никой шаранджия не прави това. Ние в нашето общество не сме толкова открити. Но веднага след като разбраха, че ще има индивидуално състезание, двамата имаш фидеристи, приятели мои, ми помогнаха с подготовка, помогнаха ми с информация и резултатът беше на лице. Имам немалко на брой риби, немалко на брой килограми. За съжаление, не ми върза в без 5 категорията, където там превеза в моята зона взеха други хора, които ме смъкнаха от класирането, но с безброй на брой риби успях да влеза в генерално класиране. Идеята ми е, че фидеристите заслужават уважение. Конец. А за протокола, аз за първи път ще повярвам на Берсин, така че за мен е нова дестинация в България. А ти си половил някой друг път на Берсин? Имам някой друг тон хванат на Берсин. Даже всъщност мога да ти предложа, ако искаш, аз да не пипам риби там. Не. Не ми се вадят риби. Можеш ти да извадиш абсолютно всички риби, до които се добереш, аз само ще ти кепвам. И ще храня. Така Айде, аз ще храня, ще хвърлям. И такива приятели да имате. Добре бе, какво искаш? Ще храня, ще хвърлям и само ще ловиш. Това си е Такива сделка. приятели да имаш. Ето, сделка. Благодаря ти. Айде имаме 15 минутки до Берсин. Let's go! Толкова. На всички е ясно, че пред красивите сини води на язовир Берсин с всяко кълване лесно се забравят обещания от типа «Аз пръчка няма да пипам». Няма да излъжа, ако кажа, че с откриване на гледката към язовира, както всеки път, така и този, сърцето ми трепна и за секунда се изредиха много от хубавите спомени, които съм преживявал в годините назад на бреговете на язовира. Нямах търпение да ловя отново там. Признаехме. Това е Раптор, братле, за да не ти пука, че добереш в ресторацията. Понеже си нямаме пари за оператор, Carb Days отключва позиция за младши стажант оператор. Пари не плащаме, но пък за сметка на това в буса ни има едно свободно място. Ето тук между мене и Иванката.
ето тук, на тази седалка. Така че всеки желаещ да стане младши помощник оператор в нашия канал би могъл да пусне едно кратко резюме с какви камери може да борави и може да дойде и да се настани между мен и Ванката и да пътува безброй километри и да хване безброй шарани заедно с нас. Да, освен че ще снима, може и да хваща по някоя риба. Ще го ползваме както... Да, ще го ползваме както групово, така и поединично. Ванка? Да, съгласен съм, само моля и да имаме и психотест преди това. Такова, да сме внимателни, защото нашите следи. Психотестът е много важен. Също така много важно е да знаете, че ние пари няма да плащаме. Но опит и изживяване със сигурност ще получите. Да си имате собствена техника. Имаме немалко техника, няма проблем, ще свършим работа. Хайде, че стигнахме да разтоварваме. Гаторите за 3 кг, защото аз ходих до болницата. Аз този Берсина е един от онези язовири, които те карат да храниш и храниш и храниш все повече и повече. Всеки следващ спом виждаш черните ята от риби, които се завъртат на петното ти и опустошават всичко още по пътя му към дъното. Първо идват големоглавите грозници, толстолопите, последвани непосредствено от амури и шарани на талази.
Безкрайно силното слънце обаче не улесняваше нещата и от време на време се налагаше да посядаме под сянката на навеса в очакване на първото кълване. Аз знаех, че типично за Берсин след първото кълване ще дойде и второто, които много бързо щяха да се умножат след това и ще настане хаос. Така се и получи. Амур. Симка. Третия зовер. Третия амур. Вече не ще шаранче. Първа риба за мен, ето не каква да е, но както подбава на BG Trip номер 5. Амурче! Много тъжно. Ама това ще е. Добре. Да вземем да... Да вземем да хванем един шаран. Трудно ще е за сега, в момента, но със сигурност до по-късно ще хванем и някой шаран. За сега ще се задоволиш с амур и назик. Така че пускай го и да вкарваме зига обратно в играта. Айде. Много яко в тая чиста вода. Виждам, че ти харесва да си ловиш амури. Повече ми харесва да ловя амури, отколкото да не ловя нищо. Но бих предпочел вече шарани. Ще разочаровам, но още малко амури ще половиме на зига и ако има късмет, може да влезе някой шаран. Айде да го пускаме този голям клен. Ще изиграеш едно форсева сега. Цял ден ги чакахме да спрат да се напичат горе на високото и да слезнат долу, да се хранат. Ето, че този момент дойде рано тази вечер. Започваме с ето тази малка красива рибка. Примерно 6, 7, 8 кг. Всъщност много набит. Независимо от всичко. Ще върнем въдицата. Ще се надяваме на следващия удар. И така, продължаваме напред. Айде. Айде. Ето нещо различно от клен и от мен през този трип. Много яко.
Добре, все пак успя да опропастиш още някоя друга риба, ама накрая тая не можа да я откачиш. Мерси, че ми го напомни и благодаря за подкрепата. Знаеш как. Не знам как е. 6 пръчки работят за това да откачиш риби. В този трип. Важното е, че всеки си има място в нашия мил Сварък отбор. Добре, да я приберем, да си я снимаме на свето. Айде! Голчик. Добре, риба номер 3 за тъмните часове на нощта. Спадането на нощта и рибите слязаха надолу да се хранят, очевидно. Скачането горе понамаля за сметка на калванетата и през около 40 минути получаваме по едно. Кое успяваме да извадиме, кое не успяваме. Айде пак. Част от играта. Пускаме и продължаваме напред. Айде. Това не беше най-красивото пускане, приятел, нататък си. Добро утро. Ако бяхме заспали, ще не може аз да се разправям с нея. Това, което си говорихме и обещавах, беше самата истина. Дневните амури на ЗИГ бяха застъпени от безброй нощни шарани, които се бореха с нас достойни като за олимпиада по бокс. След десетките битки прибрахме в слингове 2 красиви риби и се предадахме на натрупаната умора през последните няколко дни. Спахме до късно онази сутрин, до момент в който вече нямаше как да се спи. От силните слънчеви лъчи, които ни подканваха да станем за нова доза риби и заслужена фотосесия. Пуснем, имаме още 2 да снимаме, да пиеме кафе и да тръгваме.
touch my hand. You make it so delicate. Let's go. Извинявай. Добре. Приключваме на локация номер 3. BG Trip номер 5, разбира се. Направихме няколко хубави риби по време на вечерта. Изкарахме добре с питката. Пите, благодарим, че дойде с нас. Моля, благодаря Малко за поканата. променихме плана. Трябваше да дойдеш на Таваличево, обаче там приключихме доста по-бързо, защото рибите бяха благосклонни. Излезнаха 2-3 хубави и затова дойдохме тук. С идеята, че ако направим толкова бърз BG Trip този път, ще си дадем 2 дена на една последна 4-та локация, за където бързаме сега, за да може да тръгнем до час и да стигнем до 2 часа и половина, за да направим, да се опитаме да направим още някоя красива голяма риба. Берсин отново беше прекрасен, както в последните много години. С Питер ловиме тук от 2016. Точно така. 2016 се запознахме тук, старта на едно хубаво приятелство. Продължава вече 9 години. Ходиме заедно за риба. Ето, помагаме си. 2016 за нас беше много добра тук. 2016, 17, 18 хубави големи черни риби. След това имаше промени, спадове, възходи. И ето, че продължаваме да ловиме хубави риби тук. Пускаме ги и продължаваме. Ванка, имаш ли да кажеш нещо? Харесаха ли ти бургерите? Много. Топ бургери прави Ванката. Обещава, че пак ще направи. Ще се спази. Това няма нищо общо с риболова. Ние правим развлекателно кино. Добре, айде. От нас толкова. Просто го дръж от така. Така го дръж. Може би с тази ръка ще ми е по-удобно. Ще скоча. И се облекал, няма да скачаш. Няма проблем. Иванка. Видео. 100 пъти ще стане. Ще тича. Ще го направим последен път. Един път дрон, един път гол, един път троп, един път астан. Баня. Благодаря. Чакай, че се замислих за ключовете на буса пак, братле. Обаче се сетих, че този път съм ги сложил в джоба. Добре. Дай малко така камера. Брум. Искам да те разпитам. Питай. Берсин. Какво мислиш? Тая вода е брутална. Вода, риби, сила. И рибите са много силни, което е мега яко. Смеси ти като засечеш и то стои долу като... Правя
Правил съм тон и малко на състезание тук. Имаш бицепс. Тон и малко на състезание тук и после седмица реанимация. Това е брутален язовир, аз много го обичам още от едно време. Много як. И природата е много красива и аз често казано малко наподобява се едно те италианските язовири, планинските, дето виждаш водата, защото водата е буквално такава зеленикаво синя, много е яко. Уникална. Наречена това секторче, на което бяхме ние с тези мидички. Навсякъде е така, само се надявам наистина язовира да се запази и да остане това място, което е в последните години. Имаше спадове, имаше възходи, но аз го помня от когато хората го търсиха с навигация и беше уникално, дано така се и запази. И вече е част от BG Trip номер 5. Така че поне Кой поред? Поред язовир в BG триповете ни? 17, ако не се лъжа. 17-ти български язовир в BG триповете ни. Let's go. Отиваме към 18-тия. В BG триповете ни, защото извън BG триповете ни имаме филми от там. Let's go. Винаги на път за последната локация чувствата са смесени. От една страна облегчението, че ще товариш и разтоварваш за последно тези дни. От друга страна обаче лека носталгия, защото знаеш, че и това приключение е на път да приключи, както всички други преди него. Но ако нещо няма начало и край, няма да има и стойност. Така че тръгвахме за последната локация, чертайки планове за следващото приключение през 2026. Don't go like the seasons. Not sleeping well, too busy dreaming. And I've got my reasons. I've got my reasons for wanting you, wanting you. I've got my reasons. Fighting in my heart, please do stay true. Пристигнахме. Кривина. Моето второ вкъщи. Първото ми вкъщи е тук на 10 на километра. Второто ми вкъщи е тук. Доста време съм изкарал. Аз знаеш ли от колко години не съм идвал? Знам. От последния ни 7. филм заедно тук. 7 години. Това са много време. Толкова ли мина последното филмче? Реално не. Общо ни е филмче първо и за мен последно от Кривина е от тогава. 6. Ани Лили... Сега ще видим в Ани не YouTube. беше родена още. О, значи верно са много години. А знаеш ли от кога не съм идвал? От кога? Всъщност в интерес наистина ги разредих доста идванията тук, което не знам защо се случи, но да. Бях тази година, бях веднъж. Иначе преди бях всяка седмица. Тази година бях преди няколко месеца. Може би това. По-малко. По-малко. 4 седмици. Стига, бе. Преди 4 седмици бях на състезание. Къде съм бил тук? Между състезанията. Там имаше една риба в едно шаварче. Това беше отдавна. Айде, пристигнахме. Пристигайки на Кривина си избрахме сектори, на които разбира се имаше колеги, които бяха започнали да си събират багажа и трябваше да изчакваме малко. Но понеже знаем как да оползотворяваме времето си, когато сме на път, вдигнахме леглата и въдиците, стойки и всичко нужно до буса и просто застъпвахме в секторите си лека по лека. Колегите вадят пръчка, ние слагаме такава. Колегите махат люлка, ние нанасяме нашата. И така до последния детайл превзехме секторите Джанката и Малката Топола за следващите 2 вечери. If I can't be my heart, please stay true. На проверка. На проверка. Капенца си носиш, ги. Здрасти, бакши. Капенца си носиш. Да. А за приятеля? Ами взех си го на края на моми проход на излизане.
Обаче много бързо стигнах, не можах да го изпия. така... А за нас? Не. Вие сега ли дойдохте? Тук що? Oh, my heart is racing for you. Chasing, thinking, I'm subconsciously wishing. Oh, my heart is racing for you. За съжаление, освен че прехвърляхме в търсене на рибите доста често, Иванката изгледа 12 мача, първите 24 часа не ни донесаха нищо по-различно от една каракуда, тишина в сигнализаторите и светлинно шоу от кацащите самолети на летище София. Бик, баба каракуда. Ами, много дълго капо. 30 и много часове капо. Обаче мисля, че тази вечер ще ни клъвне. Не съм сигурен дали ще извадиме, обаче ще ни клъвне, да знаеш. Ако не пипаш пръчките, може да извадим. Благодаря, това е най-надъхващото нещо, което мога да ми кажеш. Ако ти клъвне оттатъка и аз спа, викай ме. Васимка, кълве ми да тичам. Ще дойда до теб, ще кажеш, Басимка, кълве ми Кълве и ще се върнем. тичаме заедно. Хайде. Понякога дори капото не е лошо. Прекарваш хубаво време с приятели, радваш се на природата и премислиш много моменти и ситуации. Та нали за това е риболова в крайна сметка? Не всичко е съревнование, бройки и килограми. Понякога важен е моментът. Моментът, който мигнеш ли, никога няма да се повтори. Васимка, така и така съм те хванал на къс пас. Знаеш колко язовира до сега сме направили за тези 5 БГ трипа? Мисля, че в предното местене споделихме, че отиваме на 17-ти, на 18-ти. Така, до сега колко капота сме имали? Знам на къде отива този разговор. Ай, Васимка. Признавам се, че не ми харесва. Не съм вярвал, че Ти си вкъщи, Васимка. 18-тия ни язовир, моят домашен язовир, деца вика, с домашните ми любимци,
ще ни поднесе такава кофти шега. И ще ни изправи пред немислимото да си мислиме, че петия БГ трип ще приключи трагично за нас. С Капо. Капото е част от играта. Редно е да имаме някой филм с Капо. Доста хора направиха кариери покрай капотата си. Сега нормално е и ние да се капотираме. Аз имам каракуда. Ако това те успокоява. Не. Въпросът е, че когато направиш всичко по силите си, извъртиш всичко възможно, позволено и риба не ти се отплати, няма какво повече да направиш, освен да седиш на кофата и да се молиш и да чакаш. Нямаме какво друго да направим. Това е от мен толкова. Сега оставаме в ръцете на Свети Никола и Бога на шараните. Ако са решили нещо друго за нас, дано да се случи по-скоро, че сме на път да си ходиме. Лосимка. That's a wrap. Победи ни. 5 броя. Мисля, че има лека ирония, но същевременно има и доза романтизъм в този наш завършък. Какво му е романтичното да приключиш с Капо? Защото е на кривина. Супер! В смисъл, тук съм ги хващал голяма част. Хайде, няма да говоря в проценти, защото някой ще каже, че се надувам. Имам галерия, която може да подплати нещата. Изкарал съм доста вечери тук. Мога да кажа, че до сега много рядко съм се капотирал. Капотирахме се обаче точно не когато трябва. Има две хубави страни на тази ситуация. Първото е, че правим развлекателни филми. Хората може би са се забавляли на таймлапсите от кривина. И второто е, че показваме и другата част на риболова, а не само безбройните ранове. Това е така, обаче аз пък знам друго. Я кажи. БГ Трип номер 6 ще стартира или ще завърши пак тук. Този път. И тогава напрежението ще бъде още Тогава по-добро. напрежението ще бъде още по-голямо. И не знам при второто Капо кое ще му е ремонтичното, но да се надяваме, че няма да се стигне до там. Има го това в риболова, случи се и на нас, може би трябваше и това да се случи. Да приключим петия ни юбилеен БГ Трип с Капо. Айде! До следващия път. Ходете за риба. Да, макар и да се капотирате, ходете.